Скъсано въже, а не човешка грешка е причина за смъртта на алпиниста Атанас Катов, според издадени от болницата в град Скърдо документи. Камион мина през мантинелите на автомагистрала Хемус, навлезе в насрещното и се запали. Какви са причините? Втори процес за импийчмент на Доналд Тръмп. Ще бъде ли оправдан бившият американски президент за подстрекаване към бунт преди щурма на Капитолия? Здравейте с обедните новини по света и у нас. Причина за смъртта на български алпинист Атанас Катов е скъсано въже. Това се твърди в документи, издадени от болницата и публикувани тази сутрин от 24 часа. Първоначално менеджерите на експедицията твърдяха, че техническа грешка, която Катов е допуснал при смяната на осигуровките, е довела до фаталния инцидент. В документа, издаден от болницата в Скърдо, ясно е записано. Атанас Георгиев Скатов, националност България, загинал на 5 февруари, докато слиза от лагер 3 към базовия лагер. Причина – скъсване на обезопасяващо въже. Организаторите на експедицията дни наред уверяваха всички, че не става дума за скъсано въже, защото са чисто нови и навсякъде разпространиха версията за техническата грешка на Скатов. Днес обаче не успяхме да се свършим с представителя на фирмата Канишур Горей. Преди два дни в социалните мрежи американецът Колин О'Брейди, който също е част от експедицията, публикува последната снимка и последния разговор с Катов. Направих тази снимка на моя приятел Атанас Катов точно в 8:30 часа в петък, преди да напусна лагер 3, за да тръгна надолу. Час по-късно, докато е правил същото, е паднал и намерил смъртта си. Най-лошите ми страхове се сбъднаха. Все още не мога да асимилирам, че го няма. Чакам го да влезе в палатката в базовия лагер и да пусне някоя шега. Усмивката и шегите му бяха заразителни. Прегърнахме се, като си обещахме да изпием по едно вечерта в базовия лагер, когато и двамата се върнем. Това ще е последния ми спомен от моя приятел. Според медицинското заключение, кончината на българина е настъпила заради множество травми на главата и фрактури по тялото, причинени от падането. Атанас Катов стана 86-та жертва на свирепата планина и Каракорумският връх. Авариен ремонт ще бъде извършен на пътя Кричим-Девин, след като вчера на 93-я километр по третокласния път се активира свлачище. Над 30 метра от подпорната стена в източното платно се е свлякла по склона на река Въча. Какви са причините, ще разберем от Димитър Димитров, който е на място. Добър ден! Добър ден! Срутището се намира само на 8 км от град Кричим, в непосредствена близост до тунела при язовир Кричим. Както можете да видите, трасето е подкопано и мантинелата е увиснала във въздуха. Една от основните причини, според експертите, която може да е довела до този инцидент, могат да се окажат дъждовете. Дъждовете, които са събрали води, които са минали под пътното платно и са активирали сладични процеси, които са разрушили и подпорната стена. Пътната настилка е нова, тя е рехабилитирана, но подпорната стена е била стара. Вижте репортажа, който подготвихме. Пропадналата подпорна стена е изграждана в началото на 60-те години при строителството на язовирите Въча и Кричим и досега не е основно ремонтирана. Укрепването и не е било част от проекта за ремонт на пътя Кричим-Девин, който приключи миналата година и струваше 22 милиона лева. При огледите, които нашите специалисти извършват, не са забелязали нищо тревожно. Затова и не е била обследвана по време на рехабилитацията на пътя, нито пък е била включена в проекта. Ми неприятно е, нов е пътя. Ние винаги минаваме с повишено внимание тук. По-добре на такива участъци да се бетонира, да се копае предварително, да се бетонира, за да е здраво. Еначе това цепи самата почва и... Заради пропадането е забранено движението на превозните средства над 3,5 тона по пътя Кричим-Михалково, а леките автомобили се движат двупосочно в едната лента. Наш екип обаче видя, че камионите все още преминават по трасето. Ще мина. Влажен нещо от всяка седмица минавам и ходим нагоре, зареждаме магазини. Предстои геолози да проучат терена и да предложат как проблемния участък да бъде укрепен. След подробно обследване на участъка ще бъде възложен технически проект за възстановяване на старата стена, за ремонт или пък за изграждане на нова подпорна стена. Все още няма яснота кога ще започнат укрепителните дейности.
Точно преди минути тежка техника пристигна тук и започват аварийните укрепителни дейности. Багер ще слезе в основата на срутището, за да стигне до компрометираната подпорна стена и още утре ще започне работата на обекта. Благодаря ти за тази информация, Димитър Димитров. Тежък инцидент на автомагистрала Хемус. Шофьор на камион с турска регистрация е преминал през разделителната мантинела в насрещното движение и се е подпалил. Инцидентът е станал до разклона за село Ветрино. Пострадали няма. Повече от Нора Бочева, която е на място с детайлите. Добър ден! Добър ден! Камионът с турска регистрация се е движил по автомагистрала Хемус посока Варна. Превозвал е стъклена вата. По първоначална информация в 7 часа и 55 минути пука предна гума, преминава през разделителната мантинела в насрещното движение и се запалва. На място пристигат два противопожарни автомобила, които загасяват пламъците. От камиона почти нищо не е останало. Както виждате, той е напълно изгорял. В момента пожарникарите продължават да работят на мястото на инцидента. За щастие няма пострадали. Шофьорът, който е 62 годишен турски гражданин, е невредим. В момента движението по автомагистрала Хемус посока Шумен при Ветрино се извършва в двете ленти. Откат призовават шофьорите да бъдат внимателни на пътя и да карат със съобразена скорост. Нора Бочева за инцидента на автомагистрала Хемус. Разчистват щетите след силната буря, която премина над Бургаско с нощи. Стихията разруши покрив на жилищна сграда в Несебър. На много места в региона има сигнали за паднали дървета. Няма пострадали. Утрано сутринта започна събирането на дървената конструкция от покрива на жилищният блок в Несебър. Тътенът, който се чул след като масивната дървена маса полетяла от 50 метра височина, оплашил живущите. Както се стоя в нас, изведнъж се чу страшен тътен. Целият блок се разтреси няколко пъти. Не е хубаво направена конструкция, не знам. В смисъл и много по-големи ветрове е имало тук евентуално. Обаче никога не се е случило това нещо. Така живущите в блока си обясняват инцидента. Притеснени са обаче, че настилката на покрива е няма и лесно може да проникне вода. Особено при хората, които са на последния етаж. Протестяваме се. Това сега е бедствено. Ако е евентуално нещо помогнат от гражданска нещо, не знам, не мога да ви кажа нещо. Дадам, защото и сега и дават и студове. Дъжи с тях дават. Минус е температури. То като протече и при нас всичко ще изтече. Не знам как ще се оправят нещата. Докато трябваше разчистването на останките от покрива, движението по улицата беше затруднено. Огромно дърво в Поморие се стовари върху къща и хотел до крайбрежната алея. От сутринта екипи на общината се опитват да го преместят. В момента правим тази акция по освобождаване на дървото и разчистване на пътя. Слава Богу, няма човешки жертви, нито пък има нещо наранено къде. Това става по време на бурята с нощта. Няма нанесени сериозни щети и по сградите. Къщата е с няколко счупени керамиди и лук. Около 12 села в Бургаско са били с прекъснато електрозахранване заради бурята, но авариите към момента вече са отстранени. Увеличават се случаите на коронавирус у нас. Още 1115 души са дали положителни проби. От направените 11637 теста положителни са близо 10% от изследваните. Данните показват, че излекувани за денонощието са 804 души, починалите са 89. В болница се лекуват 3057 пациенти. За последното денонощие са вакцинирани 1850 души, така общият брой на поставените имунизации достига 58888. 17550 дози от ваксините на Pfizer-BioNTech пристигнаха тази сутрин. Те трябваше да са у нас още вчера на летище София, но заради лошото време самолетът, който трябваше да ги достави от Германия, не излетя. Това е шестата пратка на този производител и общо деветата доставка на ваксини у нас. Очаква се до края на месеца от тази ваксина да пристигнат общо 139 000 дози. С тях ще се продължи имунизирането на хората от втора и трета фаза.
Междувременно стана ясно, че са договорени още 300 милиона дози от ваксината на Pfizer-BioNTech за Европейския съюз. Това съобщи за Reuters, говорител на Европейската комисия. Същевременно СЗО призова да не се отрича друга ваксина, тази на AstraZeneca, след като се появи информация, че не е ефикасна при леки случаи на COVID-19, а Facebook обяви нови правила за съдържанието, свързани с вакцинацията. След като през ноември осигури 300 милиона дози от ваксината на Pfizer, Евросъюзът е договорил още толкова в друга сделка. Вече са поръчани 200 милиона дози за доставка тази година, а преговорите за сроковете за други 100 милиона дози още продължават, твърди източник от Европейската комисия, цитиран от Reuters. Междувременно от Световната здравна организация дойде реакция за ефикасността на ваксината, разработена от AstraZeneca и Оксфордския университет. Според СЗО не бива да се прави извод, че тя изобщо не действа. Коментарът е на фона на съобщения, че препаратът може да е по-малко ефективен срещу южноафриканския вариант на коронавируса. Фейсбук обяви война на невярното или противоречиво съдържание, свързано с ваксините. Ще бъдат изтривани публикации, като например, че коронавирусът е създаден от хора или че ваксините са опасни. Работим в тясно сътрудничество с организации като СЗО за изготвянето на списък с често срещани неверни твърдения за COVID-19, ваксините срещу коронавируса и изобщо всички ваксини. Социалната мрежа ще започне да предоставя връзки към здравните власти, както информация как и къде става записването за вакцинация. А у нас 42,5% от учителите са готови да се вакцинират, като процентът се увеличава. Това показва проучване на Синдикат Образование към КТ Подкрепа. Колкото до тестването на учениците с бързи антигенни тестове, председателя на синдиката заяви, че между 20 и 25% от родителите на ученици от училища в страната са пожелали да бъдат тествани. До момента около 370 родители на ученици от начален, прогимназиален и гимназиален етап са участвали в анкетата на столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна. Резултатите показват, че близо 46% са за тестване с бързи антигенни тестове, а процент по-малко не смятат такова тестване за необходимо. Например, от 51-во училище вече една четвърт от училището изкараха коронавируса, така че не може да се каже пък, че чак е толкова безопасно в училището. По-добре да карантинираме примерно 20 деца, които няма да заразат други 40 деца, които няма да заразат други 100 родители и така нататък. И така да се намали вълната. Според Яна Алексиева от Асоциация родители, реакцията на родителите е естествена, тъй като липсва информация. По думите, анкетата е пусната за много кратък срок, а този бърз подход е стресирал родителите. По-големите въпроси са отвъд, според мен, са отвъд тестването. Наистина за самото вземане на теста е по-скоро наистина каква е целта, какво следва, кой получава резултатите след това, как се процедира с едно дете, което е установено, че има позитивен тест. Според Юлиан Петров от КТ Подкрепа, между 20 и 25% от родителите на ученици от училища в страната са пожелали да бъдат тествани. Той обаче смята, че трябва да се обърне повече внимание на кампанията по вакцинация, отколкото на тестването. Тестовите са нещо много временно. Ние в момента установяваме, че дадения ученик, учител, човек не е болен, но след 4 часа цялата тази ситуация може да се промени към него. Според доктор Виктория Чубанова, вакцинацията се оказва предизвикателство за личните лекари. В момента за хората избор няма и се имунизират с това, което има. Според нея, най-вероятно масовата вакцинация ще бъде с ваксината на AstraZeneca. Оказва се, че в нашата мила държава няма дори един протокол за поведение при анафилактична реакция. Това е остра алергична реакция, която може да настъпи при вакцинация, както и при алергия към всеки един друг продукт. Повечето лични лекари са изготвили списъци за вакцинация, но имунизациите все още не са започнали. А за да стане тя масова сред хората в България, трябва да има яснота за продукта, който ще бъде приложен, смята доктор Чубанова. Гражданското сдружение Изправи се БГ и отровното трио подадоха документи за участие в предстоящия парламентарен вот и подписка, подкрепена от над 5500 души. Двете формации ще се явят в коалиция с името Изправи се, мутри вън, ако ЦИК одобри подадените документи. Коалицията се включва с изборите с регистрацията на три партии. Това са Движение България на гражданите, Движение 21 и Единна народна партия. Майя Манолова обяви, че основната им цел е монтаж на сегашния модел на управление. Според ръководството няма правно основание да се откаже регистрация на коалицията с това име. Обявиха, че ако ЦИК не ги регистрира, ще обжалват решението пред Върховния административен съд.
Няма абсолютно никакви законови основания за отказ на регистрацията «Изправи се, мутри вън», нито в изборния кодекс, нито в решението на ЦИК за наименованията на партиите и на коалициите. Ако откажат регистрация, това ще бъде изпълнение на политическа поръчка. Днес след обед в Европарламента ще бъде изслушан Жозеп Борел. Върховният представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността ще представи подробности за визитата си в Русия миналата седмица. Вчера повече от 70 евродепутати призоваха за оставката му с мотива, че посещението в Москва сериозно е навредило на репутацията на общността. Европейската комисия обаче стои твърдо зад Жозеп Борел. Процес по импийчмент на бившия президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Той е обвинен в подстрекаване към метеж в реч преди щурма на Капитолия. При размириците във Вашингтон загинаха петима души, сред които полицай. В Американския сенат беше постигнато споразумение за рамката на процеса по импийчмент на Доналд Тръмп. Лидерът на мнозинството, демократът Чак Шумър, обясни как ще протече процесът. Всяка страна ще има достатъчно време да изложи аргументите си. 16 часа в рамките на 2 дни за мениджърите от Камерата на представителите. Същото за защитата на Тръмп. Процесът ще бъде прекъснат в петък след обед и възобновен по същото време в неделя. Обвинението към Тръмп за подбуждане към бунт беше подкрепено в доминираната от демократите Камера на представителите на 13 януари. За да има присъда е необходима подкрепата на 2/3 от Сената. Това означава, че към вота на 50-те демократи трябва да се присъединят и 17 републиканци. Адвокатите на Тръмп призоваха Сената да прекрати процеса по импичмент с мотива, че е конституционно опорочен и го определиха като театър. В щата Джорджия започна още едно разследване срещу бившия президент. Властите проверяват опитите на Доналд Тръмп да промени резултатите от президентските избори миналата година. В телефонен разговор на 2 януари Тръмп се опитал да окаже натиск над щатски секретар да промени изборните резултати на основата на неверни твърдения за изборна измама в щата. Барове в Анкара отвориха за първи път от 11 месеца. По този начин собственици и служители протестираха срещу мерките за овладяване на пандемията, заради които баровете и нощните клубове остават затворени. За разлика от тях, ресторантите, кафенетата, фризьорските салони и моловете имат право да работят от 10 сутринта до 20 часа вечер. За да бъдат чути, протестиращите в турската столица вдигнаха шум с барабани и пляскане с ръце. Хакер се опита да отрови водата в град в американския щат Флорида. Неизвестният за сега извършител успял да проникне в системата, която управлява пречиствателната станция на град Олдсмар. Той увеличил количеството на натриев хидроксид, известен още като сода каустик. Дежурен оператор обаче забелязал промяната и спрял действието на време. Когато е в малки количества, чрез сода каустик се контролира киселеността на водата, но в големи може да направи водата опасна. Започнато е разследване по случая. От началото на пандемията са се увеличили случаите на измамени българи с криптовалути. Останали без работа в COVID-кризата, много от хората решават да инвестират последните си спестявания в този вид търговия. Често обаче обещанията за лесна и бърза печалба се превръщат в изгубени пари и надежди. Историята, която ще ви разкажем, е на пианистка от Русе, която е била измамена с над 400 долара, инвестирани в биткоини. От октомври Цветелина Петкова е без доходи, след като заради ограничителните мерки приключила работата и на круизния кораб по Дунав. Потърсила възможност да изкара пари в интернет, където изобилства от предложения за бърза и сигурна печалба. И попаднах на един човек, който обещава така доста добри доходи. Джо Съливан, американец от Тексас. Той предложи първо да заложи 100 долара за криптовалути, които копаят и се купува мощност. На следващия ден в моето дигитално портмоне се появява сума от 1380 долара. Това е за 24 часа. Но не можех да я изтегля. Цветелина Петкова признава, че няма опит в копаенето на биткоини. Казвам какъв е проблема. Той каза, трябва да внесеш още пари, още 300 долара, за да можеш да си изтеглиш печалбата. И аз помислих, внесах тези пари. Той след един ден още ми показа сумата в портмонето от 10 000 долара. Естествено, човекът види тази сума, пак не мога да ги изтегля. Той каза ми, има такса за регистрация от 460 долара. Внесете, тогава вече започва да се усъмнявам, че е мошенник.
И когато вече той разбра, че не може повече да измъква пари от мене, изведнъж изчезна. Това е перфектният механизъм за измъкване на пари от хора, които нямат представа как се търгува с кибервалути, обясни в сутрешния блок на БНТ началникът на отдел киберпрестъпност към ГДБОП комисар Владимир Димитров. Измамниците не знаят граници в своето нахалство да искат пари. Огромна част от жертвите на подобни престъпления биват измамени точно поради своята наивност и неинформираност. Заради превеждането на пари по сметки в цял свят, тези престъпления са много трудни за разкриване, но не и мисия невъзможна. Успявали сме да блокираме стотици хиляди лева по цял свят и да върнем голяма част от тях на пострадалите, но е, за съжаление, е трудно, много време ни отнема, много ресурс. За да ограничи измамите, българският отдел си партнира с киберслужбите от цял свят. Всяка зима морето отнема част от плажната ивица заради човешка намеса или липсата на брегоукрепителни съоръжения. Силата на вълните руши и брега. Кои са най-критичните места по Черноморието и какво е решението, ще ни каже Петър Дойкински, който е на пряката ни линия. Добър ден! Добър ден! Всяка година бурното море поглъща по няколко метра от плажната ивица. Така, ако не се предприемат необходимите мерки, за да се овладеят тези процеси, след години България може да изгуби едни от най-хубавите си плажове. Има ли решение на този проблем? По темата ще разговаряме с доцент Николай Вълчев, директор на Института по океанология към Българската академия на науките. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Благодаря за интереса. Първо искам да подчертая, че ерозията е наистина един от основните процеси, които могат да влошат качеството на и обема на плажната ивица. И това е преди всичко естествен процес, чиято динамика се определя най-вече от сезонните процеси на повишаване на морското ниво в резултат на по-интензивна хидрометеорологични условия, по-сериозно вълнение, по-агресивно вълнение, което довежда съответно през зимния сезон до изяждане на известна част от плажната ивица, която след това би могла да се възстанови през лятото и има такива случаи, тя се възстановява. Какво може да се направи? Казахме вече изграждане на брегоукрепителни съоръжения, но трябва от сега да се предприемат мерки. Брегоукрепителните съоръжения са едно от най-важните решения и едно от най-важните способи, които могат да се вземат, за да се ограничи количеството на ерозията. Но те трябва максимално да използват и да се съобразяват с естествената динамиката на процеси, да ги допълват, като се вземат едни интелигентни решения, които могат да бъдат екологосъобразни решения, така наречените зелени решения, които напоследък придобиват голяма популярност във връзка с зелената сделка на Европейската комисия. Т.е. да се използват естествените дадености на даден регион и да бъдат съчетани инженерни мерки, мерки по възстановяване на екосистемите, примерно могат да се направят подводни валове, изобщо едно по-голямо разнообразие от допълващи се мерки, за да могат да бъдат постигнати по-добри резултати с този проблем. А кои са местата по българското Черноморие, които са най-засегнати от ерозията и в същото време къде най-много е погълната плажната ивица? Ами аз бих се концентрирал във Варненския регион. Това са първосвлачешните райони, които почти нямат никаква плажна ивица. Там директно се изяжда брега с доста висока скорост. В централния плаж на Варна, 11-метричен плаж в северната му част, той е изцяло лишен от седименти. Това е сериозен проблем. Между бунните пространства също. Това от друга страна води до една по-висока заливаемост и проблеми от друг характер. Също така плажната ивица на Златни пясъци също намалява своя обем. Тук трябва да посочим много лошо състояние на съществуващите брегоукрепителни съоръжения, за което също трябва да се вземат необходимите мерки, наред с намирането на нови решения. Благодаря ви за разговора. Сериозни проблеми. Както чухте, специалистите съветват още от сега да се предприемат необходимите мерки за изграждане на брегоукрепителни съоръжения на местата, които са най-засегнати от ерозията по българското Черноморие. Да, благодаря ти, Петър Дойкински от Варна. Видяхме от прякото включване, че по Черноморието времето е слънчево. Не така обаче беше в Бургаско, където видяхме и в новините колко щети нанесе силния вятър. Какво ни очаква сега от Ева Кикерезова? Здравей! Здравей, Юля! Да, точно така оправдаха се очакванията за ураганни ветрове. Имаше и силни грамотевични бури, нетипични за сезона, каквито са и температурите в последните дни, обичайни за май месец. Предстои промяна, рязко и съществено застудяване, при което дори и през деня температурите ще остават под нулата или така наречените ледени дни. Ще има и сняг, а подробностите след малко в прогнозата. Благодаря, ще ги очаквам.
очакваме. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение от екипа на новините. Приятен ден, довиждане!